Радвам се да видя. Днес ще гримирам. Нека да погледна кожата ти. Изглежда между другото много добре. Няма да прекаляваме с косметиката. Взела съм си този комплект, пълен с какви не кремове, които ще използваме върху твоето лице. Мисля си, че трябва да започнем с някаква основа, някакъв крем. След това тук ми е останала фондейшън, като мисля, че цвета е доста подходящ за твоята кожа. Но може би най-добрият вариант е да започнем с серум. Трябва да ми кажеш, ако кожата ти е евентуално много чувствителна. Не, добре. Може би ще използвам тази четка. Това нещо. За нанасяне на фондейшъна. Да. Може би ще се наложи да оформим вещите. Имам и разни плясъци за устни, които ще ти харесат. Но още не сме стигнали там. Мислиш, тук имам този хайлайт. Мисля, че ще ти хареса и ще сте много добре. Това е чак накрая. Така че първото нещо, нека нанесем на този серум. Мога ли да го нанеса с пръсти? Или не ти е неприятно? Между другото, той много бързо попива. И така. Аз обикновено след като си сложа серум, си слагам крем за очи. И тук този може да сложа. Кожата под очите е много чувствителна и затова аз нанасям този мол съвсем нейно с подобуване. Добре. И сега нека нанесем този хидратиращ крем.
Нека в това време да помислим. Какво казваш? Добре, още малко. Така, добре ли? Добре. Сега. Аз по принцип нанасям фондейшн. Ето така. И понякога го размесвам с по-тъмен цвят. Мисля, че това е добър тон за твоето лице. Мисля, че ще действа чудесно. Нека направим сравнение. Изглежда добре. И лекичко го размазвам така на ръката си, докато се затопли, за да може да се блендира по-добре на лицето. И аз не знам, предпочиташ ли да го разнесем тази чечица или с това тампонче? Добре, ето с това тампонче. Още малко тук. И сега, нека тогава с тази четка да го блендирам. Мисля, че изглежда много хубаво. Сега е блендирано. Сега е много блендирано по цялата кожа. Още веднъж. След нека да оформим малко вещите. Нека да започнем с оформяне на
음. Mas não cresços dos mundo este estos dos morisca 그것도 super işte tu formen vesti совсем лекичко. Ето сега е тази страна. И сега може би трябва да сложа спирала. И този it's golden hour highlighter за илюминация на лицето. Е повече нещо като пудра, затова няма да слагаме сенки. Сега ли да го сложим на първо спиралата? Виж тази спирала харесва ли ти? Понесеш. Ами, за обем и за удължаване. Всъщност тя малко повече за обем, не те толкова се удължава. Но става за малко. Добре, нека да сложим първо този хайлайтър. След това ще сложим от спиралата накрая. Малко на целото, малко така на мартичката. Ако тази страна. Не съм много сигурна, може би. Може би ще сложим малко над очите. Може ли да си затвориш за малко очите? Да. Така. Добре. И сега ще сложим спиралата. Ако може малко да си затвориш очите, съвсем лекичко. Не ги затваря напълно. Просто частично да мога да слагам на доминала. Още малко.
Може би това е всичко, което сложим. Значи липсва блясък. Ето. Този блясък съм ти приготвила. Надявам се да ти харесва. Какво мислиш? Мисля, че ще ти седи супер. Мен много ми харесва. И когато се поставя на устните, може да промени цвета си. Да. Готова ли си? Мирише много приятно и този цвят определено много ще те иде. Направи така. Още веднъж. Още веднъж. Ядови да съка. Страхотно изглежда. Много ми харесва. Те си много красива по принцип. Може би трябва още веднъж с тази четка. Малко да се блендира цялото лице. Само да си прибера другите неща. Да, този цвят между другото много ти отива. Да, няма нужда да размесваме с друг. Аз примерно трябва да го смесвам, защото е твърде светъл. На теб ти седи просто супер. Да. Без. И какво казвам? Хайде с тази частина са последна. Да блендирам. И сега се сетих, че ти няма тръска на лицето ти, за да може гримата стане за по-дълго време. Тук. Ноката остава. Ноката остава плака. Не се сещам нещо друго за момента. Мисля, че изглежда много добре. Можеш да дойдеш другата седмица да гримирам. Да, може да вземем някакви други креми, ако искаш. Това беше много хубав хидратиращ крем. Аз мога да взема някой друг. И този серум много ми харесва, защото този витамин С и прави лицето да изглежда много свежо. Да.
Ами да, в смисъл, че това е достатъчно. Много ти благодаря. Желая ти хубав ден. Изключително